Телевизия Европа, гледате предаването Свободна зона, аз съм Георги Коритаров. Ще надникнем по необичайен начин, едва ли можем да говорим толкова буквално, разбира се, за тежка политика в дни преди коледните празници и преди Нова година. Много често през този период, особено българите, са унесени в едно емоционално носталгично настроение, правят равносметка на отминалата година, градят обикновено кули от слонова коста, или как да кажа, изразих се прекалено оптимистично, пясъчни кули градят българите, когато си мислят за бъдещето, защото всеки иска живота му да стане изведнъж рязко по-добър и по-оптимистичен, но в наше време нищо не става изведнъж, не става рязко и не става изненадващо по-добро, е така от никъде, от нищото. Най-много сега по коледните празници, някъде край някоя софра, да седнете и да си похапнете коледните вкусоти, неизбежно някъде ще има и баница с лукум. Баницата с лукум е нещо превъзходно като вкусово усещане и би могло да бъде оприличено като кулминация, еманация на коледно-трапезно настроение. Но не само. Баницата с лукум може да бъде атрибут не само на коледната трапеза, но и част от богатството във вашата библиотека. Хайде бе, как така да си сложиш баница с лукум в библиотеката между книгите? Ще запитате вие. Може! Може да си сложите баница с лукум, особено ако се здобиете с сборника разкази на Еди Румян, Баница с лукум. Издателството е авторитетно, издателство Фама, така че както виждате, от трапезата до библиотеката и вправо в леглото. Баница с лукум в ръце на трапезата, баница с лукум в ръце на възглавницата, когато си четете. Защото наистина има нещо, което е част от българската разказваческа традиция и вие няма как да го доловите. А сега самия Еди Румян ще ни го разкаже. Добре дошли! Добър ден на вас и на вашите зрители. Баница с лукум, конкретния разказ има елементи обаче и на фантастика. Той е много особен, особено предизвикателство. Да, някой може би ще се разочарова, че баница с лукум не е акцента на разказа, той само се споменава на едно място, тъй като главният герой е направил такова ястие и учтиво го предлага на своите гости. Да, така е. Но хората трябва да се поинтересуват, защото в момента много хора тръпнат за баница с лукум наистина на масата. Не се съмнявам. И когато им се каже баница с лукум е име на разказа и на сборник разкази, може би ще пренесат интереса си от кухнята към книгата, когато я прочитат, ще разберат защо. Напълно възможно, хората са доста различни в своите възприятия и всеки ще го възприеме по зависимост от своята призма. Но вие казахте съвсем на място, че в този разказ има елемент на фантастика, някои биха го нарекли на магически реализъм и този разказ бе написан за конкурс, който е именно... И вие го спечелихте? Аз спечелих почетната награда на журито. Да, точно така. Тъй като има почетно жури, има и нормално жури. Почетното жури на семейство Мелконян и фамилия, те вършиха този разказ, почетна награда, което за мен беше освен неочаквано и наистина голямо признание. Тъй като аз мога да кажа веднага, не пише фантастика, когато ми предложиха да участвам в този конкурс, аз отказах. Направих един опит, написах един разказ, изтрих го, беше ужасно неуспешен, но след това пробвах за втори път и там тогава се получи. Понякога това става спонтанно
и най-вероятно човек не може да пише фантастика просто защото така му е зададена задача. Не категорично, става. Да. Не става. Категорично. Много, това е много труден жанр, защото наистина, като се говори за фантастика, трябва да се направи едно много важно разграничение между фантастика и фантасмагория. Фантасмагория може да напише всеки, но фантастика – малцина. О, това дори мисля, че отдавна високообразованата българска читателска публика дори не си го поставя като везна за сравнение. Фантастика и фантасмагория няма везна за сравнение. Са несъизмерими, но в случая този сборник е много интересна комбинация, защото ако сравним с Баница Сулкум разказа, който има елементи, казвате, на магически реализъм според някой, би могло да се търси такава формулировка, но по-скоро аз би го причислил към полето, разширеното поле на фантастика. Но, примерно, класически разказ, пример за тежък реализъм, истински и то драматичен реализъм, това е Сдъх на малини. Така ми се струва, че е много поощрително, че в един и същи сборник публиката може да види различност на стила. Да, това до някъде е плюс, някой смята, че е минус, тъй като дори ме питаха, не са ли твърде разнородни разказите. Някои са разнородни. Защо да е минус, бе, това? Как така? Какви аргументи имат? Аргументи, на част от, тъй като този сборник участва в тази годишното издание на Южна пролет и част от журито, основната забележка, тя беше по принцип, но после и за мен чух вече конкретно, и като събрани са твърде от твърде различни разкази, няма кохерентност между тях, няма подчинение на общата, на някаква обща тема. Това... И ако ми зададете въпроса за какво е тази книга, аз не мога да кажа конкретна тема, на която тя да е подчинена, освен че са съвременни разкази. Ама това жури, нали, е от хора, които са чели книги. Не, чели са и не, техната оценка беше положителна. Разбира се. Не, беше много положителна. Те затова изпечели една от поддържащите награди. Първата награда вече, мисля, че вие гостува тук, Ангел Иванов, техническа проверка. Аз си съм... Да, той беше. Той беше ваш гост неотдавна. Аз за първи път чувам да се коментира с критерии кохерентност в сборни разкази. Не знам дали този термин беше използван, но че значи, са независимо много... Смисъла на този термин също е много трудно да си го представя, защото сборни разкази, напротив, това е палитра от различни стилове, гледни точки. Това също не е така... сборника с разкази физика от тъгата, който минава за роман. Да. Е, той е съвсем, да, съвсем различен, няма нищо общо. С мой издател, господин Шемтов, когато съставяхме този сборник, също целяхме просто всеки читател да може да си намери своят разказ или своите няколко разказа, тъй като естествено няма как всички да допаднат на всеки. Това е невъзможно, а и не е и цел, но всеки. Един ще хареса повече Баница Сулкум, друг ще хареса повече Молив от лиственица беше любимецът на журито. Аз между другото го познах, тъй като един от тях, който имаше тази забележка, но каза, тук има разказ, който много ми хареса. Отдавна не съм чел такъв разказ. Аз викам, това е Молив от лиственица. Се очуди как съм познал. Ами аз мога да сета на едно жури. То е така, защото е за писането, за... Тоест с голямо уважение към литературата и към писането като процес. Аз лично за себе си бих откроил Сдъх от малини и парченце. Като така особен повод за читателя да разсъждава не просто върху живота, а върху това лично пространство, което изгражда вселената върху отношенията между мъже и жената. Както и Шкембе от любов. Това е също уникален. Това са три стълба на една много особена гледна точка. Първия разказ. Шкембе от любов не случайно е първи. Сме го сложили първи. И вижте, е кратък. Да. Така... А,
Те по много особен начин отварят и затварят сборник. Шкембе от любов и парченце. Еми не е случайно. Еми явно, че не е случайно. Да, в смисъл, ние доста, поне един час ми ги обсъждали как да ги подредим. Задължително искахме да почнем с по-къс разказ, защото парченце е дълъг, той е подходящ за затваряне, докато Шкембе от любов е един от най-късите. И не случайно Шкембе от любов започва с това първо изречение, което е така също гастрономическо, но в крайна сметка разказ се оказва, че съвсем не е такъв. Е, това е голямата изненада. Да. На мнозина това е най-тъжният разказ Шкембе от любов. И аз бих казал, че имат основания за това. Докато парченце, там има цинизъм, има много различни ценностни системи, има сблъсъци. Биха могли да се конкурират двата разказа, всъщност кой в крайна сметка сериозно вникнато в него е по-тъжен. Парченце или Шкембе от любов, но сте прав, в Шкембе от любов има много в крайна сметка тъга, но освен тъга има и още нещо. Защото Шкембе от любов. Вие, като си написахте разказа, после го прочетохте. В смисъл, можете ли да бъдете едновременно дистанциран анализатор на разказа си, като читател, и да ми кажете, в крайна сметка, това е ли разказ за любовта, или е разказ за грешката? Той е разказ за липсата на любов. А дали? Аз така го възприемам и за една равносметка, когато един човек вижда нещо, което той самия никога не е изпитвал. Тъй като това е една равносметка. Шкембе от любов за мен да, е една равносметка. Е. Но опитвам се да го дописвам. Общо взето това е провокацията пред всеки читател, сам когато си чете, да си дописва мислено това, което не е стигнало времето или което може би му предлага като възможност оригиналния автор. Защото в крайна сметка това може да се превърне в разказ за едно голямо завръщане към любовта. Да, от тази гледна точка може да се каже, че има отворен финал и дали човекът е в състояние да превъзмогне своя егоизъм, но това не става ясно. Но е възможно. А защо? Тъй като иначе той нямаше да го прозре и нямаше да изпадне в това състояние, в което е. А защо? А от мен е точно това, че той в един момент го прозира, ме кара да си мисля, че ще има завръщане. Защото това му е любимото Шкембе. Той обича Шкембе. Той обича много Шкембе. Отива, нали, ще хапнеш ли Шкембе? Абе, няма да хапна, защото и накрая казва защо. Да. Но това, че отказва, означава, че си е дал сметка и за отношението към момичето всъщност. Да. Момиче, окей. Да, той за първи път, то не се казва, но за първи път се едно отказва Шкембе в живота си. Да. Това е възможно, да. Когато пишете... Аз много пожелавам на моя герой да му се случи това. Вашия герой... Тъй като този герой рано със сигурност съществува някъде. Аз този разказ го прочетах на премиерата на моята книга и пожелах на всички... Откъде знаете, че съществува? Усеща се това, нали? За мен е да. Не може да не съществува. И дори пожелах на всички присъстващи никой да не се саморазпознае. И само 5 минути по-късно дойде там един симпатяга от нашата компания и каза: и ти това що го каза? Аз се саморазпознах почти веднага. Макар че според мен той няма такъв егоизъм в него, но във всеки човек има егоизъм до някаква степен. Това няма съмнение. Ние така сме устроени като човешки същества. Вижте, миличек Уолтър с твърдо сварено яйце. Помните ли го този разказ на... Не съм Джерам, го чел. Не? Мисля, че не съм го чел или съм го чел много отдавна и... Той е всъщност, ако ги поставим на масата Шкембе от любов и този разказ, те, както понякога се случва, те очертават едно разширено, неподозирано голямо пространство, в което в единия е
съсредоточена цялата любов в света, която се проектира и върху предмети, върху едно твърдо сварено яйце. Тук шкембето, което става във вашия разказ и във вашия замисъл основен на символ на липсата на любов. И става страшно интересно. Това, ако някой се сети да разсъждава, да го напише, нали, но трябва да се поработи върху това. Иначе трябва да се поработи. Ние да. Си говорим. Иначе какво четете? Махаме си с оператора, който ми казва колко минути остават. Остават 20 минути до края на тази част. Чета най-различни неща, предимно проза, поезия. Не съм много по поезията, но чета понякога и поезия. Една от последните книги, които прочетах, съвсем случайно видях, че и той ви е гостувал съвсем наскоро, Момчил Николов. Да. Но аз четах не последната му книга, която излезе. Момчил Николов наистина е много интересен. Много интересен съвременен български романист. И не само, но аз прочетах последната територия неотдавна. Една книга, която доста ме впечатли. И мога да кажа, че е един от добрите съвременни български романи за мен. Да. И не само за мен, и за читатели, и за критика, и за всички. Теодора Тотева, четете ли я? Теодора Тотева, съм чел малко от нея, но тепърва ще се запознам и мисля, че и тепърва ще се запознават българските читатели и любители на поезията с нея. Тя е едно много младо момиче, което според мен тепърва ще има какво да каже. Ма тя вече го казва. Тя ще го казва, но тепърва ще има още повече. Какво. Тук донесохте интересни така гранта, едно списание, което между другото много, много солидно. Тук е Баница Слукум. Не, или това е в другата книга. В другата книга. Антиутопия. Тук какво беше? Тук е разказ, който е дълъг. Той е доста, той си е като кратка повест. Той не присъства в книгата, но това е, мога да кажа, да бъда в част от семейство на Гранта, беше най-голямата чест до този момент. Тук е разказа Карамбол, който обсъжда така част от едно болесно състояние на обществото. Половината от по-голямата част от книгата е за истински болести, на много от тях са световни автори. Има и на български автори, след които и аз намерих място. Но аз говоря за не физически болести, а за болестите в отношенията в обществото. Да, между другото, наистина е много авторитетно списание. То е тематично разработено всеки брой. Аз, например, преди време така си бях взел Градът, се казваше. Градът? И започваше с, мисля, че Рана Дасгупта. Да. Част от Градът, изключително Индийският милиардер. Да, чел съм го. Според мен Градът е най-силният брой на Гранта, а когато излезе този брой, това е предишният брой, самия Манол Пейков каза, според мен това е най-силният брой за тогава, но според мен Градът още по-силен. Градът е много силен, аз ще го видя това. Просто според мен Градът е най-силният брой до сега. Да. И там имаше поне няколко, които бяха просто страхотни. А тук... Тук е вече Баница Слукум, това е юбилейно, юбилейно издание на библиотека Галактика, с което казаха слагаме Галактика по Милана Съдоров, тъй като той вече ни е напусна и ни гледа, може би, някъде от небитието. И всички лауреати на конкурса за Агоп Малконян бяха включени вътре, освен, разбира се, самия Агоп Малконян с Антиутопия. И това, честно казвам, ако някога беше ми казал, че мой разказ ще бъде включен в издание на Галактика, щех сигурно да се изсмея. Но ето, че стана. Прекрасно е това, наистина. И ще имам поводи да се говори още повече, ако така в един момент конкретизирате и изберете още по-определен стил на писане. Аз имам и, примерно, разкази за
престъпници, за такива неща, но честно казвам, решихме с издателя, че те не са подходящи да се включат в този сборник. И писал съм най-различни неща, но фантастика само веднъж и това е Баница с Луком. Баница с Луком, да. Пауза за новини и продължаваме.